Добър вечер, уважаеми почитатели, жители и гости на София. Тази вечер искам само да ви обърна малко специално внимание относно чистотата на градския транспорт. Току-що слизам от моя местен автобус, но реших да бъда добър човек и да го направя основно почистване. Защото за една обиколка, вода съм на автобус 21, от Централна гара до село Гвинелци. За една обиколка, половин обиколка, недоизяден бейкрос, билет от автобус, полупълно шише вода, четвърт пълно шише от кола, хартийки, които ме е гнус да ги пипам, и още обелки и опаковки от дюнери и всякакви такива неща. Искам само да кажа, че това всичкото са само най-големите боклуци, които открих сега на води се предпоследен курс на 21. Моля ви се, уважаеми всякакви, които ползвате градския транспорт, моля ви се, поддържайте транспорта чист, за да не се налага да идвам аз и да ви правя проблеми.